Компютърната томографска ангиография до ден днешен оставя златен стандарт за изследването на артериални съдове, най-специфично за дистални артерии и за цяло артериално дърво. Един от основните проблеми, които срещаме по време на тези изследвания, е да постигнем оптимално количество контраст и оптимално количество доза, за да я намалим и да се получи перфектно изследване за цел безопасност на изследването. А целта на настоящото проучване е да покажем как с 40% по-малко контраст може да получим същото изследване, с същата резолюция и същото качество и добра интерпретация. С апаратурата, която работим в отделението по образна диагностика към Mobile Medica, е този Siemens Photomaton GoTalk, който е 128 срезов и може да го сравним като фераретата на автомобилите. Имаме честа да работим с много добра апаратура, която са инвестирали много в цялата образна диагностика. Основната характеристика е, че тръбата на времето на ротация е до 33 см, което позволява много бързо сканиране на цялото тяло. Също, което е, имаме голямо покритие, което означава, че човек, който е 2 метра, може да го сканираме отгоре до долу. Също, което е много важно, че издържа до 307 кг. Дори спешни пациенти, които са идвали при нас такива, винаги са успявали да издържат. Самия апарат успява да го издържи. Голямо напрежение. Детекторът, който намаля радиационната доза и много добри 3D реконструкции чрез определена интеграция. Контраст и подготовка. Контрастът, който апликираме по време на компютърните аксиални ангиографии, използваме йомерон, който съдържа 350 мл йод на милиграм. Предварително контрастът се темперира до 37 градуса, за да имаме много добър вискозитет и оптимално болестно инжектиране. Един от основните критерии е да следим пациента дали има проблеми с щитовидната жлеза, хипертироидизъм, дали пациентът е алергичен към йод, дали има към ядки, орехи и предварително да не е бил алкохол, защото и такива случаи сме имали, повръщат и се губи цялото изследване. Също така се следи бъбречната функция, креатин и урея, дали са завишени. Хубавото е, че на този нов стандарт, дори да са леко завишени, количеството е толкова занижено, че може и пациенти с висок креатин и урея да минават спокойно. Стандартният протокол, с който преди сме работили, е малко стандартен, който се използва из цяла България. Контрастът, който се апликира при пациентът, се дозира като милилитър до 1,5 мл на килограм, т.е. един пациент, ако тежи 100 кг, слага му се 100-120 мл на килограм с стандартна скорост 3 мл в секунда и след това с физиологичен разтвор около 20 мл, колкото да избута остатъчния контраст по артериите. Пичът, който е междусрезовото пространство, е доста увеличено и времето на ротация на тръбата е стандартно до 0,5 секунди. Оптималният протокол, в който вече почнахме да го използваме, е вече, че контрастът, който се апликира, е стигнат до 0,6 до 0,7 мл на килограм. Тоест, един пациент, ако тежи 100 кг, ние вече тук можем да използваме не 100-120, а цели 60-70 мл. Контрастът е с по-висока скорост, за който ни трябва венозен катетър да е зелен абокат и което е най-гадно за една сестра, да се обади лаборант и да каже, моля, смени абоката втори път. И то са зелен. Да. Използваме тук вече по-силен. Въпреки това, много добре се разбираме с отделенията, не ни мразят толкова, да. Тук вече тръбата е с много по-бързо въртение, по-бързо сканиране имаме. Намаляме сканирането с около цели 15-20 секунди. Така, защо бифазният протокол е много по-добър? Защото тук имаме вече нормален артериален тракт. Дори хора с сърдечни проблеми могат да преминават спокойно, защото при стандартния протокол, които са с сърдечни проблеми, масово задържат контраста в дясно предсърдие, се забавя целият контраст и се губи в дисталните артерии. Така, тук имахме един казус с една пациентка, която тежи 87 кг. Миналата година, 2024 година, е минала с стандартния протокол, а скоро е минала тази година с новия бифазен протокол. Миналата година сме подложили 90 мл контраст, а тази година сме сложили цели 55 мл контраст. Може да сравните, че няма никаква разлика в двете сканирания.
Проблемът при пациентката, че има оклузия на артерия тибиалис в ляво. Ето няма почти никаква разлика в артериите тук и тук. Ето също така и правим добри 3D реконструкции. Проблемът е тук, че пациентката е само с един бъбрек. Пак сравнение през 2024, през 2025 година, разликата няма я. Където са 90 мл, така там са и 55 мл. Също така радиацията, която е подложена по време на изследването, е много минимална. Долу-горе се равнява цялото изследване на около 5 рентгенови снимки на бял дроб, което е изключително минимално. Апаратът е толкова свръхмодерен, че радиацията е минимална. В заключение, бифазното контрастиране е много по-добро от стандартното, което намаля 40% цялото изследване и което за хирурзите в ангиозалата, когато се подлага пациент там, няма нужда да се намаля количеството контраст. Благодаря за вниманието.